Както вече видяхте в заглавието, направих си кемпер и сега ще му направим обзор. От кемпер магазина няма нищо. Всичко е купувано от AliExpress. Инвертора, тия работи, датчиците. Откъде я започна? Тук сме в банята, нека да започна от нея. Топлата вода се осигурява от ето бойлер 6 литра. Това е интересно, ако вземеш по-голям, не ще да работи на малък дебит. Водата е следния начин. Има екранче, да гледаш дали гори. Изхода на изгорелите газове е тук, но това не означава, защото вътре не е много съвсем изолирано, не означава, че отваряш вратата. Люковете са малки. Това са най-малките. Отваря се е така. Има един тук и един в предната част. Основното осветление е от тех. Тук натискаш и светка. По задната част легло 130 на 150 примерно. Тук има и легло за деца. По електриката има единствено, което има е това за зареждане на телефони. Това пак е от AliExpress. Натискаш го с пръст и светва. Нещо като сензорно е. Тук седеше едно термометърче, обаче децата хубаво му видяха сметката. Шкафове за дрехи. Тук още един за някакви работи. Шкафа в кухнята. Обикновени панти за мебели. Плюс супер облегчени материали. Всичко тук е съвсем тънко и леко. Долните шкафове също. Не дейте да правите дебели страници на чекмеджетата. Тук отзаде даже съм ги изрезвал. Това е 4 мм. Ако фокусираш, ще се види. 4 мм страници. Така. В този шкаф седи водата, кошчето и помпата. Погледнете каква помпа за дизеловата печка ми се получи. Това е с цел да не шуми, когато спим зимата. Така, самата печка е долу. Това го знаем за какво е. За управление на печката. По предната част общо взето маса с такива дупки за чаши. Масата се сваля надолу, да стане на нивото на това. Това се обръща наобратно като тази седалка и тук става още едно легло. Това подлакътник го нямаше. Седалките имат чекмедженца, тук те си от кола. Така, от външната част няма никакви видими белези, че това е кемпер. Никакви изрязваници на каквото и да е. Касетки и така нататък. Стъклото е обикновено. А
отгоре ни издават само слънчевите панели. В багажника има един бидон, който между другото трябва да се смени, защото пречи много. Мисля, че беше 160 литра ли. И тук е и хладилника. Тук е най-студената част за да седи хладилника и в багажника е идеално место. Вратите ги направихме по този начин с капитулирана кожа. Няма големи шкафове за газови бутилки, за не знам си какво, за да утежняваме буса. Тия се отварят. Тук има някакви древни работи, дето могат да се слагат. Компресорче, така нататък. И общо взето отзад изглежда по този начин. Забравих да покажа за хладилника. От тази вратичка се отваря. Тъй като ги мръднем е така. Хоп. И отваряме. Тук е камерата, а там е основната част. Това нещо не помня колко литра е, но събира фризера от вкъщи, от фризера от къщи, 3 чехмеджета се пълнат вътре. Има дисплейче. Ето се показва 8 градуса. Слагал съм го и в кола, работи идеално от акумулатора. Има Bluetooth, на телефона си го гледаш. Сега какво искам да направя? Недостатъците. Караме го 2 години в това състояние, сега няма време да се направи. Тук искам да направим едно шкафче за тия работи. И за тук каквото и да сложи, всичко лети. Котлона е фанат. Здраво за това. Котлона също не е кемперски, както се вижда. Та тук искам да направим едно шкафче. Е така толкова, за да може тук си слагаме сапуни и някакви други неща. И също и да направим преградка тук, да отделиме. А главното, което искам да направим, е тази седалка да дойде отпред. Хубаво е с двойни седалки, но не ни стига едно място. Защото останахме повече и затова оригиналната седалка ще я сложим отпред, тази ще я махнем, а тук ще направим нещо по-различно. Батерията също е. Това е пластмасова от AliExpress. Има само една вода, че няма толкова студена. Общо взето е топла водата. Отгоре на покрива 2 панела по 400 вата. Основно, да ви кажа честно, е този панел. Го използваме за сянка, защото слагах го, за да може зимата да имаме непрекъснато ток, но така и не сме го пробвали. Повече от 2 дена не сме седели зимата някъде и тока си стига. Така, багажника искам да кажа. И панелите също. Моля ви се, хора, не слагайте панелите на силикон и на някакви работи. Аз съм го направил все такива профили. И тук багажник с тия фабричните места фанато. Несериозно е на покрива да лепиш нещо с силикон. Верно, че тия са тежки големи панели. Но въпреки това и по-малките панели не е хубаво да седат на силикон, защото може да остарее. От тук взима въздух печката. Сега по долната част. Долната част това е газовата уредба, с която тук се пълни. Това е гъста на кемпера. От другата страна има една туба около 30 литра. Сега ще минем от другата страна. Никакви превземаници, туба 30 литра с такова кранче, което между другото трябва да се смени, защото се запушва.
на една втора кранче замръсна вода не става. Въпреки че водата е чиста, пак се запушва и тук трябва да бъркам с някаква клечка да го отпушвам. Тия винкели държат седалката отгоре. И другото интересно по дъното са възглавниците. Рестора е само един и въпреки че буца е лек, виснаха. Отзаде затова направих възглавници. Не съм се заигравал да ги правим едната от втората и двете се помпат от тук. Това тук си го отвиваш. Един път обръщам внимание на теглото. Сега това мога да не изглежда много красиво, като не е дебело, обаче да слагаме педечета, някакви четворки, потове за кухни, просто не върви. Абсолютно всичко съм мерил на кантар преди да го сложа. То вижте. Ти горе. Тук също. За шкафовете. Шкафа е хванат директно за буса. Супер здраво. Метално скеле от такива профили 2 на 2 см. Другия път ще ги направя, защото 2 на 2 см, обаче на 2 мм и все пак това е тежко, а няма нужда да е толкова. Другия път ще ги направя от единица или нещо по-тънко. Шторки от AliExpress също. Радиото е вързано на бордовата батерия, защото батерията на буса, акумулатора, ако не е на контакт, не работи. Това означава почти никога да не слушаш музика, когато седиш.